Добър вечер на 12 ноември. Вие сте с вечерния бюлетин на Панагюрска информационна агенция. Нека да видим основните акценти от деня накратко. Община Панагюрище участва в четвъртите годишни награди в туризма в категорията Изборът на българите. Чрез онлайн гласуване може да дадете своя вот за номинираните обекти. Това са къщата музей Рай на княгиня и историческата местност Оборище. Крайният срок за гласуване е 6 декември. Наградите ще бъдат връчени на официална церемония в София на 16 декември. Как можете да подкрепите двата панагюрски обекта, ще научите в публикацията в сайта. Зелената и кръгова икономика, към която се стреми Европейският съюз, изисква повече цветни метали и съответно поставя въпросите за все по-ефективния добив и преработка на медните руди. Това заявява Димитър Тоцорков, председател на надзорния съвет на АСРЛ Медет, който участва с лекция за лидерството в Софийското бизнес училище към Нов български университет. Партньор на събитието беше фондация професор доктор Лъчезар Тоцорков. Ветрогенераторите и производството на електромобили не може да стане без цветни метали, посочи господин Цоцорков в отговор на въпрос за бъдещето на минната индустрия. Това означава, че в бъдеще ще се увеличи добивът на медни руди и производството на метали в световен мащаб, като технологиите ще стават все по-ефективни, обясни той. Продължава практиката на териториалното подразделение на НОИ в Пазарджик с организирането на приемни дни веднъж месечно в Панагюрище. Следващата изнесена приемна ще е на 6 декември. Предоставените услуги са свързани с парични обезщетения при безработица. Днес от 14 часа в ритуалната зала на Общинската администрация в Стрелча се състоя официалната церемония по полагане на клетва на новоизбраните общински съветници и кмет на общината. Новоизбраният общински съвет стартира процедурата по избор на председател след проведено тайно гласуване с 8 на 3 гласа за председател на Общинския съвет за мандат 2019-2023 бе избрана госпожа Иванка Илиева. Талантливите възпитаници на музикалните педагози Нона Немигенчева и Пепа Филина, Християн Балев, Надежда Ковачева и Евгения Ангелова се завърнаха с награди от конкурса Музикална академия Нота по нота, който се проведе на 8, 9 и 10 ноември в Пазарджик, сградата на Младежкия дом. Това беше по-важното от 12 ноември, уважаеми дами и господа. Екипът на Панагюрска информационна агенция се разделя с вас с пожеланието за спокойна вечер.